стиховните стихири имаме също слава, която е на 6 глас, и за това ще вземем на 6 глас от второ заглавие след славата Богородичния, който е на 6 глас в неделя вечер за вечернята, но на стиховните след славата и нинето се пее по гамата на втори глас. Пак е хроматично, но по гамата на втори глас. Гамата на втори глас е хроматична. Динке зокети, к Богородице прилежно ангелския синина. Много тропари има, които могат да ни бъдат като образец. И нине и присно и во веки веков. Амин. Архангелски воспоем верни, небесни чертог и двер запечатано во истино. Радойся, еяже ради отрасте нам спас всех Христос, жизнодавец и Бог, низложи владичице, мучители безбожния враги нашия, рукою Твоею пречистая упование Христия. Архангелски воспоим верни, небесни чертог и двер запечатано во истину. Радойся, еяже ради отрасте нам спас всех Христос, жизнодавец и Бог, низложи владичице, мучители безбожния враги нашия, рукою Твоею пречистая упование Христия.